Здрасти, много се радвам. Здрасти. Мише, ела, тате. Запознай се. Ставай тук, тате. Много се радвам такъв голям рапър като тебе да ми на гости. Супер си. Аз съм Слаша! Аз съм Слаша! Просто реших, че аз мога да импровизирам, мога да справям като тебе. Как реши да се занимаваш с рап? Как реши да се занимаваш с рап? Как реши? Как се случи това? Откъде ти трудна тази идея? Кой те посъветва? Баща ти, може би? Как стана това? Голям талант! Голям талант! Малък човек с голям талант! Голям човек с малък талант! Малък човек с голям талант! Как стана? Кажи, кога реши да пееш? Това е да рапираш. Кажи, тате. Какъв кога кажа? Добре, окей. Добре. Друг въпрос. На колко си години? Окей. На 6:30. Айде, бе. Добре, ходиш ли на училище вече? Не, още съм на детска градина, но предучилищна. На предучилищна. Рапират ли там и другите деца или само ти правиш рапове? Да. Какво да? Сериозен отговор на сериозен въпрос. Майка ти знае ли, че правиш рап, бе? Да. Какво каза? Радва ли се? Радва ли се? Нещо добре ли каза? Каза, браво, окей, супер, много готино. Ще искам да рапираш, или каза не, или много сложен въпрос зададох. Мога да се притесни милион. Радва ли се? Майка ти радва ли се? Да. Радва се. Да. Добре, като чу рапа, какво каза? Супер, браво. Ти как се казваш всъщност? Мишо. Мишо. И ти се казваш Мишо. Да. Много си готвим, тате. Малко се притесни, защото е наистина много мъничък още, ама поне се стремите се справя добре. А дядо ти как се казва? Дядо Петър. Дядо ти другият Петър дядо? се казва. А другият ти А другия дядо как се казва? Кой дядо? Дядото Слави, бе. Обикновено Дядо всички... Слави. То знаеш ли? То най-смешното му казване на малкия вика, не сега брат, че ще ходим в шоуто на Слави. Той ми звъни, тате, верно ли ще ходим в шоуто на дядо Слави? Много смешно, Миша, много смешно, много смешно. Много смешно. На кой му хрумна да... Ти предполагам на тебе. Еми да, ето сега... Ама много е готин, много е забавен. Да. Ще е супер, е много очарован. Да, благодаря ти. Много се кефе. А цялата песен, кой я направи? Той е рап. Еми аз я написах, той много бързо я научи, записа за 10 минути, което беше много. Какво става с този дует с Snoop Dogg, бе? И DMX, нали? Мисля, че с тях да прави. С Snoop имаме песен, с DMX в момента работим. В момента прави. В момента правим песен. Много се... С DMX говорих с него, за DMX говорих с Стивън Сигал. Те заедно правиха един филм, когато ми беше на гост Стивън Сигал. Един екшен направиха много сериозен така в Холивуд. Говорим и за него, голям рапър, въобще е много интересно общуването с него. Малко е такъв прекалено импулсивен и често има проблем с закона. Даже сега в момента малко е в затвора, ама ще излезе. Извинявай, приятели, знаеш, че много ги обичам тия неща. И Георги така каза за първата жена на баща си, Даниела е малко бременна, нали? Просто... Тя не ме чува, защото вече не чува. Малко в затвора, какво означава? Човека е в затвора, не? Да, просто се е леко в затвора. Леко в затвора. Много така. Много приятелски го оправдаваш го. Малко е в затвора, леко е в затвора, нали? И като излезе ще го направите това. Да, говорихме с менеджерите, но ще излезе съвсем скоро. Тия пичове, знаете ли нещо за България въобще? Snoop Dogg или DMX? Въобще чули за България? Те живеят някъде в друг свят, въобще според мен. Ами Snoop, нали, имаше концерт в България. Да. И аз стоях да запиша с него някъде 2-3 месеца след концерта. И отивам при него и той вика, България, аз май никога не съм бил там. Аз, човек, ти беше при 3 месеца в България. И просто те като влезнат в Европа, за тях е едно цяло и се обикалят. И общо. Мишо, моля се, не с обувки върху това, ако обичаш. При дядо Слави не е разрешено.
Идват други хора, му седят. Шегувам се. Няма значение. При каквото си искаш. Вие рапърите и без това сте безотговорни хора. При си каквото си искаш. Няма проблем. Няма проблем. С какво занимаваш в момента, приятели? Ами, в момента направихме една промотърска компания. Каниме рап звезди в България на 31-ви. Заповядай. Зала Универсиада, Лил Джон, един от най-големите продуценти. 31 март? Да, сега сряда. 31 март в среда ще бъде в България кой? Лил Джон, един от най-големите продуценти и изпълнители в момента. През последните 15 години има страшно много голямо количество хитове. Супер, къде? В коя зала? Зала Универсиада. Зала Универсиада на 31, да кажем, уважаемите зрители, всички, които искат да отидат. Много добър звук, приятна промоция сме направили за всичко. Надявам се хората да се забавляват, така или иначе времето се сменя, настроението става по-пролетно. Надявам се хората да се... Лилша ще забие ли? Лилша, ще забиеш ли в универсиада? Кажи ми на мене, Лилша! Кажи на дядо Слави! Кажи ми. Той се притесни, Миле. Все пак това му е едно от първите живи... Това е така обикновено. Рапърите ходят на гости по шоу, телевизионни предавания и разни такива като мене дядовци им задават въпроси. Харесва ли ти моето студио? Какво ще кажеш? Да, харесва ми. Аз харесвам ли ти? Разбрахте, не го казвай. Но ако решиш един ден, можем да направим дует, да знаеш. Но гледай, преди да съм станал наистина сериозен дядо, да е повече... Когато решиш, аз съм готов. Няма никакъв проблем. Аз също имам рапове. Това, разни рапове. Но моите са... Аз съм слаби! Аз съм слаби! Смееш ли ми се нещо, а? Смееш ми се. Присмиваш ми се. Дойде ми в студиото, каза ми, че съм дядо. Ти точно не се обадвай. Не е мой, аз само ще го кажа. Той е на Борис. Какво? Дедо Сашо, дедо Сашо. Дедо Сашо. Аз съм ти обиден. Виж каква среда съм принуден да работя. Разбираш ли, Мишо? Виждаш ли? Да поздравиш дедо Слави от мене. Кажи, Даша те поздравява. Добре, какви имена ще каните други, Мишо? Ами... Много се надявам скоро да стигнем дори до имена като Бионсе, Леди Гага и така нататък. Но това не е нещо невъзможно, защото в България вече се е една приятна дестинация за концерти. Виждаш, идват големи имена. Човек трябва да се... Ти много добре знаеш, слагаш си целта и действаш това. Добре, желая ти успех. Желая успехи на това, с което се занимаваш друго извън това. Мишо, много добре справиш. Благодаря за всичко. Окей. Това бяха Микша и Люша!